Здравейте! Днес ще ви покажем как да си направите скрижната врата. Аз съм Master Shield. Аз съм Фрейло. И вижте, не може да се мине, както виждате. От тук Ето трябва да просто на... това копче, за да може да минете. И Да, ето. първи епизод на съвети в Майнкрафт ще ви покажем как да си направите тази недвижима врата. И това е много просто. Сега ще вземем нужните материали. Ще ви трябва материал за строене, някаква порта, някакъв килим, червен камък и това е. И Няма да имаме нужда от червен камък за човек. без него няма как да го направим. Имаме нужда от редстоун. Не червен камък. Да, както и да е. Обаче няма да правим цяло къща, ще направим само една, Да. която аз вече почнах. Добре, че си я направил. И вижте сега, отваряте тук и слагате една порта. И ето вижте, че не може да се мине. Правите една дупка. Така. Ето така. И слагате редстоун. Само две. И си го затваряте. След това аз ще ставя копчетата от двете страни. Ето, слагате едно килимче, но първо, Чакай първо да покажем, не слагай първо но да покажем. първо, Слагайте дума. Не, вижте както искам да мина не мога, но първо трябва да натисна копчето и мога да мина. Сега ще поставим килима. няма нужда от такъв килим. Ето така, за да е като с такова. И не може да минете, ето както виждате. Трябва да натисне той копчето. Ето. Както виждате. Това е много умно да се използва в къщите. Или А врата, но всъщност има. много ще е нужно, особено за сървъри. Да. В които сървъри най-вече няма ред. Да. Много сървъри няма ред, но в много има. И това беше епизоди от съвет 1 за Майнкрафт. Аз бях Master Shield. Аз Фрело. И това беше от нас.